Манифестопия. Някога в тучна зелена долина и огрени от слънцето хълмове се намираше едно малко селце. Там, насред танцуващите листа и веселото чуроликане, живееше Далия, пътеводна звезда на въображението. Далия! Искаме още! Гледайте внимателно! Изобретател и мечтател с неизчерпаеми идеи, Далия носела душа на дете и познания на мъдрец. И така, пиратът се здобил с златни криле. Могат ли пиратите да имат криле? Щом феите могат, защо пиратите не? Децата я обожавали страшно много, но не всички приемали причудливите истории, които измисляла. Някои се присмивали на богатото й въображение. Ето, пак започна с безполезните си дрънканици. Може да построи вълшебен портал към страната на сънищата. Уф, тук е толкова прашно. И докато чистила своя таван, попаднала на древна книга. А? Какво е това? Атлас на въображението? Тайнствената книга разказвала за скрито кралство на име Манифестопия. Място, където мечтите приемат форма и надеждата танцува. Възможно ли? О, бижу! Открила скица на машина, с която се пътува до Манифестопия. Кралство, където всичките ти мечти се сбъдват. С много упорство и нощи изпълнени с надежда, Далия най-накрая изобретила машината. Финален штрих. Поставила бижуто и се отдръпнала, но нищо не се случило. А? Бижуто изисква мечтателя да заяви убеждението си. Вярвам в магията на Вселената. Бижуто светнало и машината забръмчала. Изпълвайки стаята със светлина, отворил се огромен портал. Неуверено тя пристъпила в ослепителната светлина. О, божичко! Това била Манифестопия. Свят, различен от нейния. Колко зашеметяващ бил той. Създания плод на чистото въображение се скитали свободно. Реките блестели подобно на разтопени скъпоценности и се разливали наоколо. Част от тях се сливали с края на дъгата. Аз вярвам в съществуването на други светове. Разхождала се наоколо, прескачала по острови от облаци и яздала водопади от мехурчета. Изглежда няма никой друг тук. Уф! О, коя си ти? Аз съм Далия. Аз съм човек. Ами ти? Аз съм Луми и съм светлородна. Светлородните създания били създадени от светлината на небесната магия. Много си красива. Разбира се, че съм. Хората не идват тук често. Ти си специална. Разбира се. Виждаш ми се забавна. Нека бъдем приятели. Луми била очарователно малко същество. Заедно те се насладили на чудесата на Манифестопия. Посетили пеещото дърво, чието мелодии се разнасяли из страната. И попаднали на кикотещите се феи, които разкрасявали света със смях. Еха, всичко тук е точно както си го представях. Това е свят на въображение и мечти. Какво е това? Далия посочила ивиците дим, виещи се в небето, наред с разчупени сиви дъги, които се сблъсквали с тъмни потоци смог. Ние трябва да се връщаме. Защо? Какво е това място? О! Далия, опасно е! Какво искаш да... Луми! Далия! Далия паднала в една тъмна дупка в земята. Тук е малко студено. На мен не ми е добре. Луми, светлината ти. На това място царува мрак. Той е чудовище, погълнато от съмнения и мрак. Чудовище ли? Кой смее да нахлува в земята ми? Сърцето на Далия запрепускало. Пред нея стоял мрък, висок и зловещ. Това не е твоята, а нашата земя. Ти я открадна. Ха-ха-ха-ха! Всичко ще бъде мое. Мъничкото ви кралство от мечти и въображение го няма. Мечтите са глупаво нещо. Мечтите и надеждата носят на хората щастие в живота им. Няма да постигнеш своето.
Така ли? Опитай да ме спреш. Появила се силна светлина, която прогонила чудовището. Но какво стана? Не знам. Нека първо се измъкнем. Двете побързали да си тръгнат. Тази светлина възвърна блестящата ми същност. Откъде се взе? Не знам. Далия погледнала частта от Манифестопия, която Мърк бил разрушил. Луми, трябва да победим Мърк. Да победим Мърк? Далия, той е толкова могъщ. Няма да го оставим да унищожи кралството. Има един начин. Луми разказала на Далия за скъпоценните камъни, известни като камъните на вярата. Три могъщи кристала, които можели да разсеят мрака на Мърк. Но никой никога не ги е виждал. Може и да не съществуват. Моят народ не вярва, че Манифестопия съществува, но нея я има. Така че съм готова да рискувам. С мен ли си? Разбира се. И така те поели на пътешествие, за да вземат кристалите. След известно време, Далия започнала да се изморява. В далечината забелязали странна къщичка. Това е домът на Елара. Елара! Луми, радвам се да те видя. Коя е приятелката ти? Това е Далия. Тя е изобретател, точно като теб. Луми разказала на Елара всичко за Мърк и тяхното пътуване. Колко сте смели, но как ще намерите тези кристали? Не знаем. Елара, може ли да отпочинем тук? Разбира се. Елара била много жизнерадостна и забавлявала своите гости. На следващата сутрин им подарила своето чудновато творение – облак мореплавател. Ще улесни пътуването на Далия. О, благодаря ти, Елара! Трябва да спасим кралството. Помахали и за с Богом и отпътували. Най-накрая стигнали до нещо прилично на гора. Дърветата и цветята били огромни, диви и уникални. О, призмови лиани, звездовидни цветя! Това гора ли е? Оха! О! Здравейте, казвам се Грута. Добре дошли в моята градина. Великолепна е! Плод на моята любов и една маничка тайна. Трябва да отбележа, че добре се грижиш. С наближаването на тъмнината правя всичко, за да разпръсквам добротата на мечтите и щастието. Срещнахте ли пеещото дърво? Да! То е гордостта на труда ми. Луми и Далия се представили и разказали на Грута за своята мисия. Тези кристали важни ли са? Да, те са единственият начин да победим Мърк и да върнем славата на Манифестопия. Разбирам. Грута се замислила дълбоко. Развела ги из своята градина. И Далия и Луми с възхите разгледали всичките растения. Странно. Изведнъж почувствах прилив на сили. Това е заради кристала. Последвали Грута и за тях на изненада видели един кристал, който разпръсквал силата си над градината. Ето, вземете! Ами, градината ти? Вие се нуждаете от него много повече. Вярвам в силата на нашите мечти. О! Сърцето ти е най-хубавото нещо тук, Грута. Вървете! Победете това коварно чудовище! Здобили се вече с първият кристал. Луми и Далия се сбугували. Докато звездите блещукали под тях, двете кацнали на един луминесцентен остров. Островът на приказките! Тук живее Орион, най-великият разказвач на приказки на Манифестопия! Скоро открили самият разказвач. Здравей, Луми! Връщаш се за нова приказка ли? Орион! На мисия сме! Това е Далия! Здравей, Далия! Каква мисия изпълнявате? Още веднъж разказали за своята задача. Ще ни помогнеш ли? Благородната задача изисква безусловна помощ.
Мракът се е разпрострял навсякъде, но аз вярвам в силата на нашите мечти. Орион използва шепота на Вселената, за да получи информация. Звездите ми нашепват за някаква древна сила, тази на кристалите. Звездите го пазят, но изглежда ще ви го дадат, защото вярват на теб, Далия. И изведнъж в ръцете й се спуснал мъничък светещ камък. Благодаря ти! Остана само един! Звездите ми казват, че вече притежавате всичко. Но това е едва вторият кристал. Объркан, Орион заговорил на звездите. Изглежда, че най-могъщият сред кристалите е свързан с теб, Далия. Но не е тук, а в друго кралство. Далия си спомнила за камъка у дома и им разказала за него. Той е най-могъщият от всички. Когато му дойде времето, ще бъде твой. Благодарили му и поели по пътя обратно. Докато се прибирали, Далия забелязала как сянката на съмнението се разпростира наоколо. Ненавиждам властта на Мърк и се радвам, че се доверих на твоята вяра и намерихме кристалите. Можем да го победим! Нашата вяра! Тя ни е спасила! Точно така! Най-накрая се завърнали, но Манифестопия вече била доста различна. Сянката на съмнението се разпростирала навсякъде. Луми, погледни! Далия посочила един тъмен облак, надвиснал над най-високия връх в Манифест. Това е Мърк! Този връх е сърцето на Манифест! Ако той падне, всичко ще го последва! Хайде! Полетели към него през мрачните и силни ветрове. Провалихте се, дребни мечтателни нищожества! Отприщте ли веднъж най-мрачните съмнения, цялото кралство ще бъде обвито в отчаяние! Не, няма! Хайде, давай! Далия и Лумис се изправили решително, стискайки здраво кристалите. Тя събрала всяка капчица вяра, която таяла в себе си. Вярвам в мечтите на всяко живо създание. А аз вярвам в надеждата, която таят. Какво? Какво е това? Вярвам, че легендарните кристали на вярата ще разрушат злите ти намерения. Внезапно се появил и третият кристал. Обединявайки силата им, тя насочила общата магия на вярата срещу Мърк. Тъмнината му се разпръснала и Мърк изчезнал завинаги. Манифестопия била спасена. Успяхме ли? Успяхме! Кралството почти веднага започнало да се възстановява. Жителите на Манифестопия излезли от скривалищата си и ликували. В чест на Далия и Луми се провел фестивал на въображението и всички се забавлявали. Мечтите заели централно място, а енергията на въображението била отпразнувана от всички. Знаех, че ще се справите! Аз първа им повярвах. А аз пък най-силно! Важното е, че тази вяра и добрата воля винаги ще властват. Така е! Ако не се придържах към вярата си в други кралства, нямаше да ви срещна! И нямаше да спасим Манифестопия! Радвам се, че имахме вяра! А също! Манифестопия вече била свободна. Сянката на съмнението изчезнала от кралството, оставяйки единствено мечтите и въображението да тържествуват. Далия се прибрала от дома, но често ги навестявала заедно с други мечтатели. Еха! Съществува! Казах ти, Луми! Здравейте, дечица! Готови ли сте за едно приключение в мечтите? Да! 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 Мечтите не се сбъдват, освен ако не вярваме и не работим в името на промяната. Затова живейте с надеждата и вярвайте в своите мечти!